Здравейте на всички! Продължаваме с нашите притчи за роднини на зависими. Днес е 14 март, значи разглеждаме 14-та притча и предлагам днес да обърнем внимание на 7-я стих. Въпреки че точно тази притча започва от най-любимия ми стих в цялата Библия, може да кажем един от най-любимите за мъдрата жена. Но днес искам да обърна внимание на друго нещо. Отмени от глупавия човек, у когото не отбелязваш разумна уста. Много е важно да обръщаме внимание с кого се общуваме. Вече за години работа с съзависими по-скоро и с зависими също. Забелязвам един такъв момент, че дори когато човек вече застъпва на пътя на промяна, пътя на свобода и така нататък, така или иначе автоматично си търси приятели, с които е удобно, с които е комфортно, с които е приятно, може би забавно, весело и така нататък. Но много е важно да придобием един навик, да филтрираме приятели, да филтрираме хора, с които се общуваме и да отминаваме глупавия човек, у когото не забелязваш разумна уста. Много често аз забелязвам в групи за роднини на зависими, че хора, когато не работят върху себе си усилено, или усърдно, много често техните разговори и общувания се превръщат просто в оплакване, в мрънкане, в емоции, разплискване на емоции. Но наистина аз ви препоръчвам да се залепвате и да се общувате с хора, които имат разумна уста, които имат все едно имат насърчение, имат имат помощ за нас, т.е. от които аз ще се уча, от които аз ще се насърчавам, ще се вдъхновявам и така нататък. Но за съжаление, ако ние продължаваме да се общуваме с неразумния човек или с глупавия човек, който няма разум, който няма разумна уста, т.е. от устата на която излиза всичко, освен разумно нещо, освен нещо полезно, тогава лека по лека ние ще се върнем на същото ниво, защото това е естествено за човека. Винаги е полезно, аз винаги давам такава аналогия, винаги е полезно, например, ако аз влизам на бюрото, винаги е полезно някой отдолу да ме свали, отколкото аз да го кача нагоре. И това е нормално, това е чиста физика, т.е. просто е полезно, законът работи, че ние падаме, но падането винаги е полезно, отколкото качване. И за това много е важно, това е което аз искам наистина днес да разсъждавате и да си помислите дали умеете и успявате да отхвърляте от себе си хора, които нямат разумна уста, общувайки с които ние се натъжаваме, общувайки с които ние разбираме, че още повече идва неверието, още повече идва обезсърчение, огорчение. Например, също така често се среща, когато роднина на зависими има някоя приятелка, дори често казват, аз нямам нужда от психолог, аз имам добра приятелка, с която мога да споделя всичко. Но въпросът не е в това просто да споделяш всичко, а въпросът е в това да получиш нужната насока. А по-вероятно, че от човека, който не разбира по въпроса, няма как да получиш нужната насока. Само ще се оплаквате заедно, ще съжалявате един на друг, ще давате неправилни съвети, които не работят, и в крайна сметка ще доведе до още по-лош резултат. Затова, моля ви, научете се на този важен принцип в живота. Аз не казвам, че изобщо да изхвърляме тези хора от своя живот, но да намаляваме общуването с тях и тяхното влияние върху нас. Това е от мен за днес, а утре ще продължим пак.